Здравейте всички, как сте? В днешното видео искам да ви покажа една моя домашна тренировка. Ще ви покажа какви упражнения правя и защо правя точно тях. Така че да, ако искате да разберете как протича една моя домашна тренировка, продължавайте да гледате това видео. Ако сте за първи път на моя канал, аз съм Вики и съм от Русия, но вече 8 години живея в България. В днешното видео искам да ви покажа една моя тренировка в стил табата. Табата е когато правиш упражнения по 20 секунди и почиваш по 10. Защо точно табата, ще питате вие? Табата е форма на високоинтензивна тренировка, която е разработена специално за хора, които нямат особено много време да тренират в фитнеса. В основата на този прост модел стои принцип на високоинтензивно натоварване в рамките на 20 секунди и след това почивка 10 секунди. Лично аз забелязвам отличен резултат от такъв тип тренировки, така че предлагам днеска заедно с вас да направим такава тренировка, да видите и вие дали ще ви харесва, дали ще се уморите и дали ще видите резултат. Така че хайде да направим една тренировка с мен. За нашата тренировка няма да ни трябват много неща. Само задължително трябва да сложите маратонки, да вземете нещо от сорта на дъмпели. Аз нямам такива, затова ще използвам бутилки напълни с вода, така че имам горе-долу по 1 кг тежести. Водичка. Аз лично смесих водичка с БЦА. Ако не знаете какво е БЦА, ще ви разкажа някой друг път, но мога накратко да ви кажа, че това ми помага да изгарям не мускулите, а мазнини. И да, бутилката от MyProtein и екипа ми днеска също от MyProtein. Да, ако искате да проучите нещо от сайта, може да се възползвате и от моя код, който ще бъде долу в описание и ето тук на екрана. А сега хайде да видим какви упражнения ще правим в нашата тренировка. Ще започнем с загрявката. 5 минутки. Първо правим така. Дишаме. Много се надявам да ви бъде интересно да правим тази тренировка заедно. Загрявам се хубаво. После с краката ще направим всичко. Не забравяйте и за главата. Ето такива кръпчета. Първо в една посока. После и в другата посока. Разтягаме нашата шия. Също можем да правим и така. Китките. От едната посока, другата посока. Остават ни още 3 минути. Продължаваме още веднъж с ръцете. Хубаво, ще ги заделиме. Лапки. Ще правим. Ето такива кръгчета от едната посока първо и други. С
Сега напреде. Назаде. Настрани. И на другата страна. Стават ли 2 минутки и няколко секунди, ще направим няколко клека. Едно, две, три, четири, пет, шест. И забравяйте да дишате. Осем, девет, десет. Ще направим малко напъри. Малко ще ни пречи, но какво да правим? Така, ще направим и такива кръгчета с коляна в другата посока. Супер! Ще направим и така в другата посока. Сега с левия кръг. И с другата посока. Още малко не остават. Супер! Може малко да разпустим краката. Имаме още 40 секунди. Хубаво да подишаме. Понякога ми се струва 5 минутки малко too much, да кажем. Но това е важно. Да се вървеме преди половината минутка. И остават още 5 секунди и започваме с първото упражнение. 20 секунди правим. Гърба е прав. Ти трябва да клекнете малко, ето вижте отстрани. Как изглежда? Прав кръг. Дясно, дясно, дясно. 10 секунди почивка. Не сядаме, не падаме. Стоиме и дишаме. Продължаваме с същите упражнения. Това е много готино, защото всъщност правите го само 20 секунди, но интензивно. Тоест не го правите така бавно, а правите колкото може по-бързо. Аз вече почвам да се задихвам, защото не говоря. И упражнения правя. Но нищо. Продължаваме още веднъж с това упражнение. Тук задействаме бедрата, дупето. Всъщност тази тренировка е за цяло тяло, защото так изразходваме енергия от цял раз. 10 секунди, чивка. И следващото упражнение ще е такова. Едно, две, три. Едно, две, три. Както виждате, гърба е прав. Скачаме, сядаме, дишаме. Супер, 10 секунди почивка. Продължаваме. Вече почвам. А чакайте, другото упражнение беше. Аз се събрах вече. Ето така, когато говориш и тренираш, не е много правилно, но трябва да ви покажа. Усещам и вътрешната част на бедро, което е супер.
Да, Оливия? Хайде да тренираме заедно. Продължаваме. Последен път. Дишаме. Супер! 10 секунди почивка. Това беше третия път ли? Или сега ще гледам? Да, една минута, да пием вода. Хайде! За следващото упражнение ще ни трябва малко тежести. Аз ще взема само една и дишаме, не стоиме, т.е. не седиме. Продължаваме се само. Правим ето така, отново с прав гръб на една страна, на друга страна. Ако нямате бутилки с вода, може да вземете тиган, кучето, детето. Десет секунди почивка. Супер! Харесва ме! Такова! Загрях се вече. Чувствам се доста енергично. Надявам се да сте вие. Една страна. На другата страна. Една. Гледаме гърба да ни е прав. Това е много важно. Сега ще ви покажа отстрани. Супер! Ето така. На една страна. На другата. На една. Издишваме. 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 Значи нагоре. Издишваме. На страните. Издишваме. Супер! Готови сме с това упражнение. Сега следва другото. Правяме ето така. Слагаме крак. Сменяме. Това са напади. Май, как се казват? Браво! 10 секунди почивка. Ух! Много готино! Продължаваме. Хубаво, сядаме. Пак с прав гръб. Гледаме ъгъла на коляното. Да е 90 градуса някъде. Да не излиза много силно коляно напреде. Супер! Още веднъж и една минутка почивка за водичко и така нататък. Продължаваме. Едно. Вижте, не е много повторения. Шест сега ще е. Да. Буквално 6. Супер! Заслужена една минутка почивка и продължаваме. Да ми имаме почивка сега. Да, точно така. През това време, докато почиваме една минутка, важно е да не се
сядаме. Важно е да бъдем прави, да пием водичка, да дишаме. Остават ни още малко. Както виждате, аз пия вода с БЦА. Това ме зарежда с енергия. Знам, че запазвам мускулите. В момента работят, нали, енергията, организма ми взима ние от мускулите, а от мазнини, например. Така че това е много хубаво. Ще ви запиша някакво отделно видео за това. И да, остават ни още 7 секунди, така че предлагам вече да лягаме на постелката. И продължаваме. 20 секунди. V-образни. Коремни преси. Дишаме. Ух, 10 секунди почивка. Ох, доста яко. Тук вече може да посидим. Изпих прекалено много вода, това не трябва да го правите. И сега правя такова в корема бурбур. Много ли приятно? Ох, последен път сега. И после сменим упражнение. Ух, готино е. Продължаваме. Дел ли бе? И ти трябва да лягаш да правиш корема преси. Очакваш. Лятото идва. Да, мили моя, лятото идва. Правим коремни преси, правим хубави дубета. Супер! Сменяме упражнението. Заставаме на колена. И правим ето така. Едно. Ръка. Две. Ръка. Три. Ръка. Държиме също корема стегнат, гърба прав, по този начин да се задействат и коремните преси, и тука кръста. Всичко държиме така стегнато право, напрегнато. Продължаваме. Едно. Две. Добре, малко ли ми удобно стегне, не знаеш? Усещам как ми се натоварва трицепсите. Това е една от най-проблемните зони на нашите ните. Мисли ли топката? А, мали беше, трябва да те изгоня, ако ще ми правиш такива били тук. Последен път. О, Оливи, не! О, почивка! Една минута. Пиеме вода. Следващото упражнение отново ще ми трябва малко тежести. Можем ли да вземаме? Ще видим сега. Дали ще се получи. Чакаме още малко, 25 секунди. Дишаме, възстанаваме се. Може да направите до така. Още няколко секунди. Ще правим дупе. Лягаме по гърба. Слагаме тежести ето тук. Вдигаме дупе, стискаме го. Слагаме долу. Вдигаме, стискаме, слагаме долу. Представи си, че имате седно, може би нещо в дупето и ви трябва да го счупете. Затова много силно трябва да го напрягате горе.
И после лявите. Аз сега ще взема Оливия. Защото тя just това иска. Ето така. Едно, стискаме. Може да не пускате до самата земя. Това зависи изцяло от вашата подготовка. Издишваме нагоре. Издишваме долу. Издишваме. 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 Добре, как ти хареса ли ти? Айде още един път. Още един път. И после ти още играеш. Айде. Горе. Ще може да задържите малко. Долу. Трябва да задържите всичко. Горе. Долу. Горе стискаме. Долу отпускаме. Горе. Долу. Долу. Сменим упражнение. Ще вземаме дори две тежести и правим така. С един крак сядаме, сменяме, ставаме. Сядаме, сменяме, ставаме. Сядаме, сменяме, ставаме. Може да вземете стол или да сядате така на дивана. 2 секунди почивка. Още малко не става. С един крак сядаме, сменяме, ставаме. Ох, трябва да държите баланса. Сядаме, сменяме, ставаме. Сядаме, сменяме, ставаме. Сядаме, сменяме, ставаме. Ох! Сядаме, сменяме, ставаме. Трудно е. Но аз вярвам в вас. Вие ще се справите. Както и аз се справям. Дишаме, последен път. С един крак сядаме, сменяме, ставаме. Сядаме, сменяме, ставаме. Сядаме, сменяме, ставаме. Супер! Много се надявам на вас да ми се получава. Сядаме, сменяме, ставаме. Йей! Една минута почивка отново. Ох, обрих се, яко. И отличка и почиваме да не бъркаме. Хайде. Последните два упражнения ще правим отново на постелката. Ще правим едни такива кикове в страни с крака. И второто упражнение ще правим отново коремни преси. По този начин съдействахме хубаво краката и дупе, корема, ръцете. И това ще е за днеска. И да, чакаме още, имаме 11-10 секунди. Дишаме. Лягаме на земята и започваме. Едно. Към лак. Две. Три. Четири. Пет. Оливия. Насока дай. Почиваме. 10 секунди. Дишаме. Хубаво. Усещам как се направи. Коремни преси и разгледайте. Едно, две, три, четири. Издишваме, когато коляното е в прилаката. Отива. Прав гръб. Стегна корем, стегна кръст. Почивка 10 секунди. Уху, почти сме готови. Ще има една изненада. Ще разберете си нихуя. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Вече не знам колко. О, сега. 10 секунди. Обръщаме се.
преси. Към единия крак изпънат, към другия изпънат. Излишваме нагоре. Ох, много се уморя, често казано. Вече искам това нещо да се приключи, но трябва да продължаваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Издишваме нагоре. Шест. Седем. Осем. Как ми се напрегнат корема направо. Аз се надявам, че и ви правите упражнение с мен, така че знаете. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Изпънати краката. Хвай, да може малко. Последен път. Браво. Направо. Не мога да поверам. Рекавари, една минута почивка и после ви очаква една малка изненада. Ама ще ми харесва, съм сигурна. Айде пиме водичка. Ние други бе. Костелката вече не ни трябва, така че махаме я. Ако сте починали вече, сега ще направим с вас едно такова нещо, не знам как точно се казва на български, но ще застанем в една позиция. Тази позиция е такава и ще стоиме една минута. Може да вземем и някакви тежести, може да не ги вземем, така че да, аз ще взема. И ще стоим така една минутка. Защото това е нужно, за да оформим нашите мускули. Хубаво е след всяка тренировка да правите нещо подобно. Може да е един планк, за да се оформят пресите. Или нещо подобно, за да се оформят бедрата и дупто, както виждате. Така че да, хайде, готови сме. Аз ще сложа минута и 5 секунди, за да се подготвяме. Пуснах тази игра. Една, две, една. Хайде, сядаме. И седиме. Седиме, мислиме и се представляваме какво хубаво тяло ще имаме лятото. Как ще ходим на море, как ще плуваме, как ще танцуваме, как ще идеме вкусни храни. А сега трябва да поработим за това. Остават ни още 35 секунди. Малко повече. Седиме. Ако ви е сложно с тежести, оставете ги долу. Седете без тях. Стоиме, дишиме, колко? 20 и 20 секунди ни остават, още малко, айде, стоиме. Още малко, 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 знам, че е трудно, поздравим. Айде, още малко. Браво! Машинки сте! Много се гордея с вас. Хайде да се разтягаме. Хайде. Дишаме хубаво. Дишаме. Издишаме. Надолу. Дишаме още веднъж. Още веднъж. Надолу. Разтягаме се хубаво. Това е важно. Наляво. Надясно. Ръцете. Една сама.
Сърди, или как се казва, не съм сигурна. Хубаво се разтягаме. Така. На лакти. Десно. И сега малко заставаме до така. Аз това много мразя. Сменяме. Може всъщност да вземете по целката, да легнете на земята и да разтегнете. Хубаво. Първо към единия крак, после към другия, към двата. Аливия! Супер! Един крак са тук. Чудесно! Другия. Супер! Ще направим малко шпагати. Първо ще се разтегнем така. После с другия крак. Тук не съм сигурна, че ще ми трябва пустил. Така че падаме малко. Лекачко така. И опитваме се да направим леки такива шпагати. Тренираме. Супер! Сигурно няма да се разтяга нас. Много лекичко. Чудесно. Добре. Мишки. Каято се казва Майя. Айде, хубаво. Може да легнем на лакти. Оливия! Ох! Колко ни остава? Една минутка. Хубаво, отново да направим ето така, от страна. Дишаме. И още малко ми остава, може отново лекичко шия, напреде, назаде. Да се завъртиме. Тук, наистина, вашата фантазия. Трябва да работи. Няма някакви конкретни упражнения. Което чувствате, че имате нужда да разтегнете, това го правите. И на нас не става колко още? 15 секунди. Отново. И сме готови. Сега е време да отидем в душ и да измием цялата тази море от себе си. И да, мили мое, това беше нашата тренировка и както видяхте сами, красиво тяло може да се постигне и вкъщи. Ако това видео ще събере 80 харесване, ще направя още такива тренировки с подобен тип упражнения, за да имате разнообразие. И да, ще се радвам да напишете долу в коментария дали ви хареса такъв тип тренировка, дали сте я направили заедно с мен и дали искате още такива. Ако все още не сте абонирали за моя канал, може да го направите сега, като натиснете това бутонче долу. И също така, пуснете камбанката, за да не пропускате новите ми видеа, които аз вече пускам два пъти в седмицата. И да, много ми беше приятно да се видим с вас днеска. Целувки и чао-чао!